Така, намираме се в Кампи Дилево. Това е семейство Манчи. Извинявам се, че ги притеснявам. Представете се все пак. Аз ли? Да. Добре. Аз съм Деси. Карам от, както се помня, по-малка бях от него, мотор. Ето този юнак. Той Добре. върви по моите стъпки гордо. Браво. Вече има мотор от 1, 2, 3 при дядо му. Да, на вилата. И той кара доста. От 7 годишника. Да, това ми е... Да, не знам кой мотор вече, може би 6-ти в живота. Ти сега караш транса или това нещо? Или си ги сменяте, да. Менкаме ги, да. Така, това е какъв мотор? Това е Suzuki V-Strom 650 от 2012, второ поколение. Така, а това? Това е Honda Transalp от 23-та? 23. 23-та, да. Последния Transalp. Така впечатление от това, защото е нов мотор. Аз го обожавам страшно много. Стойката е изключително удобна. Ако някой има ядове с кръста, поне аз малко имам, тук ги няма. Много е твърда седалката задната. Не се возете отзад на трансал. Да, твърдичка. Добре, чухме даже от пасажир мнение. И да, и сме тук на Bug Explorer 3, За кой път идвате? за трети. И всъщност това ни Аз доведе първи. при вас. Аз случайно намерих ваше описание на програмата и на всичко в интернет, в Фейсбук и страшно много ми хареса идеята. Брилянтна е, вие сте, не знам, гениални сте. Просто. Благодаря за комплиментите. Тук искам и градивна критика. Вашите препоръки, тъй като наистина има дупки, които се опитваме, но се появяват нови, ние ги запълваме с Мисля, друго. че тая година вече го бяхте изпипали тотално. Включително картата, нали, която бяхте разпечатали, вече е Да, цветничка. тя според някой дойде прекалено софт, който доведе до това да има няколко отбора с еднакви точки. Вие сте едни от хората, които изпълнихте целият маршрут, но въпреки всичко. Каза, че беше много хубав маршрут. Този път беше идеален като време траяне. Миналия път наистина беше малко повече. А преди беше ужасяващо, това го знаем всички. Дадохме си зор. Първият път беше страшен кеф, защото беше първи път. Беше брутално, наистина, това е хубаво. Ай. Пожелавам ви всичко хубаво и да се видим пак. Благодаря ви. Начало.